оптимисти. Сега към друго пряко включване, което ще бъде предупреждение за жителите на Младост и хората, които имат път на там. Получихме сигнали за ударени, бутани, замерени с камъни хора от непозната жена в квартал Младост. По думите на пострадалите, тя действа напълно неочаквано, напада в гръб. Това ли е нейната снимка? Да. Напада в гръб или се провиква и когато се обърнеш, те удря. И след това бяга. Доста странна история. Каква е тази жена? Какво се случва в Младост? Василена Гръбчева и нейните събеседници ще ни разкажат. Наистина има много сигнали и в полицията, и при нас. Представям си колко има такива, хора, които не са се оплакали, но сега могат да се присъединят. Добро утро, Васи. Добро утро. Добро утро от столичния квартал Младост. Точно така непозната, поне за пострадалите жена, ги напада напълно неочаквано. Аз лично говорих поне с 10-10 пострадали. Всички от тях разказват как просто си вървят по улицата и следващия момент получават удар в гръб или биват извикани, обръщат се и жената ги удря напълно неочаквано, без никакво предупреждение, без да има определена случка, която да предпостави такова нападение. Хората се притесняват да говорят. Две дами обаче се съгласиха да застанат пред камерата ни, като, разбира се, пазим тяхната самоличност, тъй като се притесняват, че тази жена все още е на свобода и би могла отново да ги срещне някъде по улицата. Разкажете ми какво точно се случи с вас. Вие сте били тук в района на Младост 3 и сте пресичали тук на светофара. Точно така. Чаках да пресека и изведнъж една жена мина. Има удари, докато бях в гръб. Аз не очаквах. Изплаших се, естествено. Имах късмет, че тогава светна зелено, за да мога да пресека и избягах. След това отидох да си изчакам автобуса на спирката. И с периферията си видях как тази жена идва към спирката и отново нападна още едно момиче по същия начин както мен, в гръб, изрита я в кръста. И момичето естествено се оплаши. Тогава един възрастен човек, нали, стана, развика и се, и жената тогава каза, че той няма да й казва какво да прави тя. Това не е последният път, който срещаш въпросната дама. Виждала си и друг път в район на Младост. Да, след известно време, скоро беше, преди седмица някъде, както си отивах към работа, бях с колата и минавайки покрай Младост 1, я видях ходейки си. Т.е. тя все още се намира някъде на улица на Младост. Тогава при инцидент се обаждаш на майка ти. Вие какво разбрахте за случая? Има ли и други пострадали? Разбрахме, че има доста. По групите това, което видях, има доста пострадали. По същия начин така удръв в гръб. Хората се стряскат. Даже някъде бях прочела с бокса ударила едно момиче. Много такива инциденти има. Притеснявате ли се, когато вървите, предполагам, да, тук по улиците? Да, абсолютно. Даже когато съм пеша, гледам по-бързо да минавам и да стигна до съответното място, на което отивам, защото ме е страх. Сигнал в полицията вие конкретно подали ли сте? Ние лично не. Не сме подали сигнал. Това се случи някъде около Коледа. Преди Коледа. Не знам точно. На следващия ден щеше да ходи дъщеря ми да подава сигнал, но така и не стигна до там. Решихме, че нещо просто се е случило. Жената нещо я ритнала и няма да се повтори, но по групите започнаха да пишат много. За много пострадали. Ние се свързахме също с полицията, откъдето ни отговориха, че да, наистина имат сигнали за въпросната дама, но все още установяват нейната самоличност. Аз с някои от хората, с които разговарях, ми казаха, че са получили обаждания от полицията с информация, че имат съмнения коя точно е дамата и ги канят да дойдат в районното управление, за да я разпознаят. Какво знаете за тази жена? Къде вероятно живее? Защо се държи по този начин? Има ли някаква причина? Защото всички пострадали, поне с тези, с които аз говорих, са жени. Аз лично нищо не знам за тази жена. Не съм я срещала. А вие? Предполагам, че живее в Младост, щом обикаля кварталите на Младост. Но иначе никога друг път не съм я виждала, срещала. Държи ли се адекватно? Не. Говори несмислени неща. Аз като се обърнах и тя си говореше. Но какво точно казваше, не знам.
Добре, благодаря ви. Ще следим този случай. Както разбрахте, доста са хората, които са пострадали от напълно непозната жена, която просто ги напада в гръб, без дори хората да очакват, докато просто си вървят на улицата. Подайте сигнал и дайте допълнителна информация, ако до сега не сте го направили и сте се въздържали. Или пък ако я познавате, помогнете на полицията, ако пък я срещнете, пазете се от нея. Тя сама е много възможно също да има нужда от помощ. Просто трябва да установи това. Сега към